Приятели, приятелки, имам рожден ден. Да. Кога ми е рождения ден? 22 октомври. Цяла България вече знае. Цяла България вече знае, нямам 16 Pro Max, това не ни е темата, приятели. Точно на рождения си ден, къде ще съм? Ла Падре магазина ще съм до 3 часа, от сутринта до 3 часа ще съм в този магазин, приятели, приятелки. Сега, нека да видим актуалните цени. Първото яке, второто яке, 15% индрим. Отстъпка ще има приятел, приятелка, комши. Така, палеца нагоре, долу също ще остави локацията. Баш началото на Сарачтар улицата, чейдж бюрата са там. Обменявайте парите с лири, идвайте. Тук на 22 ще съм тук в магазина. Сега, Мира Алексиева, твоето яке много хубаво. Сега, от кой магазин е това? Ла Падре. Хайде да вървиме към Ла Падре. Ефе! Приятели, знаете, ето и якито, приятели, хайде влизаме в магазина. Ла Падре магазина, хайде влизаме вътре, приятели, приятелки. Навънка също са сложили хубави неща, ето влизаме в магазина. Тука работничката се казва Еда. Като идвате в магазина, ще видите... Ще обслужим, да. Сега, на 22-ри аз ще съм тука. Да, разбрах. От сутринта до 3 часа ще съм тука. Аз също искам да те виждам на рождения чи ден. 3:30 ще съм при тебе. И 3:45 чакам подаръка. Добре. 4 часа и преди аз съм тортата. Добре. Долно даваш. Може да комбинираме. Алта не кадар месела, долно ще тук. Алта 500, 600. 600. 1100 лири и втори екип на 15% отстъпка. 500, 1000, ето така виж. Така комбинацията 1000 лири. Ики комбини апарса, икинчи комбини жиздон беше апчан ма? Крал съм бе. Бар съм бу секторде. Така, Мира Алексиева, зимата дойде. Значи зимата дойде, дай да започваме от тази страна. Хай, искаш ли аз да те покажа? Така, приятели, за 1500 лайка се влича... Така, нека да си извадя това. Бърбаре, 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 бърбаре! Това е бърбаре, който знаете, приятели. Заповядай, колега. Кач пара? 2000 лири. Yeah. Това ви вземаме и това, приятели, второто на 15% отстъпка. По-хубав е този цвят. Ама на мен ми отива повече черното. На теб ти отива и бежевото. Очите са ми сини за това. Очите са ми сини. Ко направи бе, момчен си, бела направи. Ла Падре, Инстаграм, също може да следвате. Закачина, закачалата. Аз ето това сега, на Прада. Тук, приятели, значи, ето това на Прада също е хубаво и елекче. На всяка второ елекче 15% отстъпка искам има. Искам да попитам има. Един въпрос. Взех си едно яке и да. Един елек. Ще получа да. Ли отстъпка? Има. Грека ето. Има. Грека ето. Има. Покажи грека. Това има. Добре. Бунам вариант сега да. Ето, виж, различни светли също има. Алдам, би да елек алдам. Индирим алабилио муем? Таби. Ето. Електа индирим алабилио. Да. Ето, видяли ли? О, Мира Алексиева, наистина си много сладка, много хубава. Ще ти изям душата. Аз се влюбих в тебе, в това доброто. Моята прекрасна жена. 14 ноември ще видите youtube.com Meridian TV едно видео. Той ще е на турски, обаче с субтитри на български. Да знаете. Хайде сега да продължаваме, Мира Алексиева. Това е кач пара, бе? 1000 лири. Кач пара 50-52 лева там някъде. Идва материята. Waterproof също и тук елекчета, мелекчета, всичко виждаме. Мощер, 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 много питат. Сега. Моето е мощер. И твоето е мощер. Мощер се казва Монкле. Ние не да. Знаем. Значи, като получи 4 коментара, Дениславе научи, марката се казва Монклер. Добре. Монкле. Да бъде. Да не казвам имат грешно. И мощер, приятели, приятелки, много питат. Зимата дойде. Ой, електа мандалява. Измръзват газовете. Ето. Точно за такива точно за такива въпроси. Ето. Може да кач пара? 1800 лири. Значи, дебели са им. От 1500 лири започва до 2000 лири. Хубави неща ще видите на 22-ри, като идвате тук в магазина. Аз ще съм тук. За рождения ми ден чакам вафла боревец, морени. Шегувам се. Здраве, усмивка. Елате да направим снимки тук. Значи, приятели, приятелки. Три тениски вземаш, две плащаш. Три тениски вземаш, две плащаш. Четири вземаш, три плащаш. Тениските. Тениски. Ключали чоде. Тениските. Добре. Три вземаш, две плащаш. Okay. На свичерите, тези, които са тук, четири вземаш, три плащаш. Добре. И на всяко второ елекче и якенце, 15% отстъпка и на комплект гащеризони. Там някъде. Ето, така. Виж на хубаво. О, това е. Бордирана. Бордирана ли? Бордирана. Бордирана. Така. И White Off също има. Кач пара, бе? 400. 400 лири. Значи,
три тениски вземаш 1200, но две плащаш 800 лири. 8 по 5, тънтера вънтера, три вземаш, две плащаш. Тънтера вънтера, какво обяснява той един став? Сега, горе, гост, това Канада гост ли беше? Да. Електча също има, ето тук виждаме, бърбарето виждаме, Monster, North Face. North Face е този модел, waterproof, който това много ви вземат и това зеленето също много хубаво. И това също... Баща ти има такова подобно яке, нали? Е, така баща ми, така ще се разсърди сега. Ха? Баща ми само оригинални, но така от Франция. Кач пара, бе? 1600 лири. Значи, тъй като вземаш 15% отстъпка ще има на това. Ето тук какво виждаме, долнище. Шаоми, камерата... А, това не продаваме. Камера са дълги или малко? Камера е нюзиля, вънам да ще. Така, и дълги. Дълги много питате. Ето тук, при ефето, който виждаме якито. И вътре... Качуката може да се маха. Чикабилю е да малко? Чикабилю. Има и тук и чоп. Я да видя дали има 100 евро. Не, няма. Добре, тук iPhone 16 Pro Max. iPhone 16 Pro ще се бере вътре. Я да видя... Америка, който мога да побера iPhone 16. Страни, всичко не върви с айфона. Има два джоба, 400 лир. Това клинче се казва. 400 лир. Клинче се казва. Не гащеризон, да ни ставя, научи вече. Научи. Клин, нали казах? Не, аз предишните видеа, нали казах гащеризон. Така, тук Nike Air. Я да видим комплект ли? Момче, момиче. Момче, момиче, юни. Това е момче, е момиче. Значи това е секс, това е юнисекс, който виждаме, юнисекс. Има ли размери? Чакай сега, урех дали маме. За детските, тук, хоп, North Face. Бордирана ли? Да, бордирана. И това Adidas. Кач пара, аби, чужок, така му? Бу 1000 ТЛ. 1000 лири? Бу 1200 ТЛ. 1200. Клинчета тук, виж, пак бордир. Ела насам. Мира Алексеевна, ела насам. Това долнище, виж, долнището. 500 лири, горнищото кошпора, 500 лири, 1000 лири комплекта и с бордирано. Бордюр. Да, има. Имам много писалъри вара. Мери Алексеев, това якито наистина много ти отива. Знам, че розовото ми отива. Искаш да ви взема аз пак с цигарата да запаля якито? Еми да, ти червеното ми го запаря така. А, виж, електчета. Електар кашпара. Бордюр. 750 лири. Доста варианти има. А, тук какво пише? Мири Алексиева, браво. Е, пазарване в ходре. Така. И? Качука да чуке. О, супер. Аха, ако това те дразни, това махаш. Ако ептен те дразни качулката и това се маха, кач пара беше? 1600 лири. Тук Хюго Бос. Ето Хюго Бос. А това е дългото. Виж. Кач пара. О, 1200, абе. 1200 лири. А тук също горнище. Абе, бунда да, дорта дуча да варди ме? Онна да вар, абе. 4 вземаш, 3 плащаш. Сега свичерите. Значи, на 22-и открите мене тук. Отстъпките ще действам лично аз. Кеш пара, отстъпка при ефето. Ефето ще направи. Приятели, както виждаме там, Ванс, Джумур Куртулмуш, Nike. Nike. Да. Там са свичерите, 4 таковаш, така, и долнище, тези също има. Кач пара, аби, ефа, аби? Аба, да, 450 лира. 450 лири. Те са за спортуване, какво ви изглежда? Ето, това наистина. А големи размери са, искам да покажа. Има и големи размери, долу има цикла, там не си лизаме, но като питате тук за размери, ще си лиза колегите. Приятели, приятелки, тук, ето, виж, Мира Алексеева, това. Цветовете са много хубави, да. Славе. Да, материята също е хубаво. Тук какво има? Долнище, като комплект може да се направи. Има по-дебели, дай бурчет. Ой, инде саби бухали. Виж, покажи. Тънко, ако искате това. Дебело, ако искате. Това. Дебелите си, колко струват дебелите тези? Бу 500 лева, от 400 лева. 550, 450. Значи 20 лева, 25 лева. Ако не греша, ето виж и гамата също се считава така. Еми дейта, така искам да правя. Аз бих си взел от това. Приятелки. Ето, този ми е такъв. Любимия цвят на Мери Алексиева, който виждаме. Това е твой любим цвят. Портакал, ордакал. Ето, най-чето, който е тук бордирано. А, те мъжките също имат такива, значи, супер. Как? Еми ти Фардино няма как да обикаляш с по-тънк, под... Гащите ти се виждат, Слава, да не са на Гучи. Те гащите ми са също от Лападре, Гучи. Те ли се виждат, виж? Абе, стига да е. А, добре, няма да показвам. 1500 лайка, като има.
Шегувам се, не ме гледай така. Аз още нямам OnlyFans. Така, продължаваме. Това вече всичките хора знаят за такива страници. Така, тук какво виждаме? Голям размер, Tommy Hilfiger също. Колко струва? Тук, кач пара, бе? 800. Я пусни. Оп, вътре джоб има ли това да покажа? Етикета пусни. Ага, ефето, приятели. Фуркан, момента е в Германия. Ай, не Германия, в Германия, приятели. Германия как е на български? Германия, да. А, Германията. Ето, тук джобчета, я да пробваме това с 15 Pro Max. Оп, събрали, ето, вече. Два телефона ще побере. А, да, да. Здрасти, палеца на горе. 9 пъти хикс ларч. Батания. Като одяло, вика. Значи магазина, горе-долу, баш началото на Сарашта. Много лесно. Ремонт има момента, приятели, няма как да пропускате. До магазина има и аптека. А, да, точно така. До магазина също има оптика. Точно така. Между аптека, оптика, аптека, оптика, отстъпка. Е, виж, виждаш ли фразата? Между аптеката и оптиката има отстъпка, ефето. Kaç para abi? Bu 500 TL abi. Büyük beden. Normal bedenler 1400. Onlar da şu. Small'dan 6x. Golem размер 1500 lira. Обикновенен размер 1400 lira. Значи, горе долу знаете магазина къде се намира, кое е, какво е, що е, коя е абоната. Я да видя сега аз това на NoFest. Waterproof abi. Waterproof, това искам да пробвам. И снимките, резчета ще видите в Facebook Watch. Това, чакай, чакай половин час, ефе, ага, шушно, дъждовник също има, виж, той свят също, за рибарите, има шълда, Нортфейс. Това е малък размер, като за теб, ама да. Имам чувство, че от нашите видеа, когато казах... А, вземи червеното, пробвай да ни славе. Верба, къде ще кърмази ги Даниил? Кач пара, абе? 600, абе. Точно за сезона е в момента. Кач размер това? Това е S. Това е S размер, мен ми дай X large. Я, да видиме. Оп, соктурдиаса и така, и от тук да соктурдиасаме. Много качва да зипа, бе. Отива ти червеното, Дениславе. Между другото, наистина, удобно. Аз сутринта се чудих, дебело да ви вземам, тънко да ви вземам, това е тъмън. Тая сутрин това ми трябваше. Кач пара беше? 600 лире. Значи в Одрин има една фраза. Ушкурош фазло осун, кърмзо осун. 3 стотинки да е по-скъпо, да е червено. Точно така казвам. Хе! Да. Хе! Така. Приятели, приятелки, магазина La Padre видяхте къде се намира. Промоциите, отново да ги кажем. 4 свичер вземаш, 3 плащаш. На всяко второ яке, второто 15% отстъпка. На всяко второ електче 15% отстъпка. Яки грейка също комбинация може да направите. Тениските 4 визамаш, не, 3 визамаш, 2 плащаш. На свичерите 4 визамаш, 3 плащаш. Точно така. И 5000 лира, когато пазарувате, ефе, 5 минерал шири шаптиклера на 500 лира отстъпка има. Ебет, има. Тая отстъпка, харчите пак в магазина, 10 000 лира, когато правите, хоп, 1000 лири правят приятели, приятелки. Ето това е на Hugo Boss. Кач пара, баба? 2000 лири. Значи, това се казва сопа. Сопа, сопа, отстъпка има. Между аптеката и оптиката на средата има отстъпка ефето. Значи, много поздрави на Фуркан. Палец нагоре, да се абонираме канала. Също ще видите резчета на 22 от сутринта. Е, не чак от 7 часа. От 10 до 3 каза. От 10 до 3 часа. Не, от 12 до 3 каза. Еми аз сутрин, да, ще идвам да пия кафе от тук. Окей, хубаво. И закуската ще направим с тебе. 3.30 ще съм при тебе. 3.45 искам тортата, 4 часа искам подаръка. Тук и жица, ефе, машала, чакай, чакай, чакай. Тук комплект ли това? Ето, ми релексива и това е комплект. Но да ти не издомеш индрим арабе. На второто 15% отстъпка ще направи това, който аз пробвах на горния магазин. Има доста модели, закачалки има, сопата има. Идвайте, приятели, на 22-ри тук да се развеселиме. Палеца, бастър копче към горе. Чао!